Ще ви дам малко статистика, която ви е известна от агенция по вписванията. Знаете колко са сделките. И ще ви дам малко статистика, която не ви е известна от Realistimo. Има увеличен брой на сделките, които въобще не стигат до публично предлагане. Това са броя сделки, продажби, говорим, за Велико Търново. Как се роди идеята за Realistimo? Малко backstory. Тоест, хубавите имоти с ниските цени всъщност се окажа, че те са били някога хубави имоти с ниски цени, но нещата са променили. И нямаше едно място, в което да видя цялото предлагане. Това е едно място, където да е смляно всичко, за да мога аз да се направя бързо преценката, не съществуваше. Ние сме Estate Assistant и около 10 години помагаме на хора като вас да си вършат работата по-лесно и по-бързо. Това, което ние правиме с времето, е да видим какво прави един човек и да му автоматизираме дейността в отделните процеси. И системата ми хваща, че аз съм си говорил с този човек и автоматично го атачва към историята на този купувач. Хостигости е компания, която се занимава с менажиране на имоти. Месечната печалба с краткосрочното отдаване е поне с 80% по-висока от тази на постоянния наем. Искаме да помогнем на всички хора, които са се сблъсквали с проблемите, свързани с дългосрочното и краткосрочното отдаване. Темата е, разбира се, как да рекламира имоти за повече обаждания. Всички неща, с които те се разграничават пред конкуренти, автоматично се прилагат за вас. Когато някой влезе в Realistimo, знае, че там няма фалшиви обяви. Съвременният пазар за услуги на имотните агенции вече не може да съществува ефективно без онлайн присъствие и реклама. Героите в историята, както се казва, не сме ние, като агенция, която ги обслужва, от съдържанието, което те правят. Говоря съдържание в LinkedIn, в YouTube, в TikTok, в Instagram, в Facebook. Те работят постоянно, генерират нон-стоп видеа. Вие винаги имате контрол. Това е хубавото на онлайн присъствието, че винаги имате контрол. Винаги знаете колко пари за какво давате и какво получавате от това. Съответно, значи при този брой импресии, които достигаме в градовете, където рекламираме, че общо взето всеки, който е в тази аудитория, вижда, чува за Realistimo поне веднъж на ден. Цените растат, предлагането обаче намалява. Брой сделки обаче също расте и интересът към закупване на имоти расте. Повишеното търсене на инвестиционни имоти в цялата страна е факт. Постигнахме 120 000 преглеждания на обяви. Всяка обява е била видяна 120 пъти средно за месец. За последния месец около 900 некоректни обяви са махнати от сайта под различни форми. Окей, кои са предпочитаните обяви от клиентите и как да им ги покажем на по-горни места, така че да им спестим времето за търсене. Не просто повече обаждания, не просто повече преглеждания, а и повече сделки. Беше много важно за нас през телефон да може да си вършите работа, защото вие сте някъде постоянно. 83% мобилни посещения. Все повече хората започват да предпочитат Realistimo, предпочитат бранда, предпочитат името, предпочитат сайта, предпочитат мобилната версия, защото им е удобно. Имаме брокери, които с безплатната ни версия все още са направени милиони левове продажби благодарение на платформата абсолютно безплатно, само защото всичките тия препоръки са ги взели при сърце и са дали всичко от себе си да се представят правилно имотите. Добре направената обява, актуалната обява с хубавите снимки и добре представения брокер винаги ще бъдат с приоритет при нас. 1 300 000 само за август. Обяви са били прегледани. С сравнително дребни инвестиции от ваша страна като време и като ресурс, вие може да направите нещо различно. Може да си направите 360 градусово видео. Такова не сте срещали. Аз честно казвам, за имоти аз не съм срещал. И е така се разхождате из имота и клиента може после да се разходи във видеото. А това нещо е детска играчка. Сина ми го кара. Кара го от 11 годишен. Всичко прави само. Направи ми една обиколна снимка штрак и то почва само. И почва е така да се обикаля, като държи нали центъра и прави всичко и снима видео. Идват много от други градове, където се инвестират парите. Неспокойствието на пазара в момента, това е. Имате ли някакви наблюдения? Ами значи в момента се търсят основно 2- и 3-стайни апартаменти, както етажи от къща в Велико Търново. Кои са най-работещите маркетинг канали за вас? YouTube, Facebook, Instagram.